Нека да видим на практика как се случва добавянето и разрешаването на хайпервиролята в условията на Windows Home Edition. За целта ще използваме предварително подготвен скрипт, който изглежда ето така. Този скрипт включва две основни стъпки. Първата е откриване и добавяне на всички пакети, които имат отношение към Hyper-V. И втората стъпка е активиране на ролята Hyper-V, която зависи от съответните пакети. Този скрипт изпълняваме в Command Prompt сесия. Задължително стартирана като администратор. Съответно отиваме в папката, където е скрипта и го стартираме. Изчакваме мъничко, разбира се колко време точно зависи от скоростта на нашата машина, но да кажем в рамките на няколко минутки. Цялата операция ще приключи и единственото, което ще остане, е да рестартираме нашата машина, за да може всички тези промени да бъдат окончателно приложени. Така, ето, процедурата приключи. Сега можем да рестартираме включително от тук с команда. Влизаме отново в машината и вече би следвало да разполагаме с всичко необходимо, за да можем да използваме Hyper-V. Можем да въведем Hyper-V в старт менюто, излиза ни Hyper-V Manager, стартираме го и съответно можем да пристъпим към изпълнение на задачите, които искаме с помощта на Hyper-V. Това е цялата процедура.